Пет паралелки са поставени под карантина в Шуменското училище Сава Доброплодни. Имаме от, в начален етап три положителни резултата и в прогимназиален етап един и в гимназиален също един положителен резултат. Очакваме потвърждение след направени лабораторни изследвания. До сега имаме само един потвърден случай. И класовете, които в момента са карантинирани, в начален етап имаме три класа, в прогимназиален 2. По думите на Обена на Делчева, спрямо предходни седмици заболеваемостта се повишава. Тя допълни, че през удължената междусрочна вакансия, която ще е от 31 януари до 4 февруари, разпространението на COVID-19 ще намалее. Смятам, че е навременно. Дори смятам, че ако, примерно, още тази седмица се спрат учебните занятия, ще бъде е, значително по-добре и по-положително за, е, за всички ученици и за учителите. Неучебните дни няма да се компенсират. Пропуснатия материал ще бъде наваксан в редовните часове през втория учебен срок. И може би това наистина е правилно решение. Аз съм съгласен. Днес не е добре. А и не... помориха се и самите колеги учители. Нека да имат и те време така няколко дни да починат учениците, да си отдъхнат. Мисля, че това е разумно. Учениците ще се върнат в клас на 7 февруари в зависимост от инструкциите на здравните власти. Вторият срок ще започне присъствено или от разстояние в електронна среда.